третата игра между Суипър и Немо. Суипър и Немо, извинете, втората игра. Така, на Немо му е студено. Има Рима, ако няма ритнима. Немо е белия зерк, горе дясно на Блусторм. Суипър е долу в ляво Протус, светло-зелен. Първата игра на Синга има голон. Немо победи. Лично за мен е малко изненадващо след слабото му начало и доста загубените единици, по-точно работници, трябва да говоря специално, но това е StarCraft. Такова е положението сега. Суипър. Стандартен билд, играе вероятно на WoW, Forge. Немо вече има 9 дронки, явно пуска и Overlord, ще играе на 12 пул и 12 хатчери. Ще видим, според мен е по-вероятно на хатчери, но не се знае. Ако играе на хатчери, това може да означава, че Суипър ще направи Photon Rush, което може да стане доста интересно, но това са някакви бегли идеи, нахвърлени от мене. Да, ето, пилон, който да блокира експанда. Тази дрона копае, тази дрона искала и тя не знае какво искала да прави. Хатчери, пул, няма да прави пул. Нищо, явно директно ще тръгне на Nexus Sweeper, точно така. Няма да го бъде този Photon Rush, който аз си го представях. Това ще прави. Така, пробата обикаля пул. Най-после направи пул Немо, след като беше леко забавен и съответно след това загуби ресурс, след като пусна хатчери. Ето тук спря го и пусна на правилното място, като имам малко съмнение. Не е правилно, точно добре поставено е. Хатчерито стори мисля, че е прекалено надолу с разстояние от половин сграда. Както знаем, няма сгради по-малки от 4 на 4. Тоест 2 на 2, съжалявам. 4 общо парченца. Този пилон и той го блокира, защото ето точно това е мястото. Това е разстоянието, което има между хатчери, Nexus или Command Center. Ето вижте сега. Точно, хоп. Сега като се разшири хатчерито, като стане до втора стадия на еволюция или там на каквото е, то ще достигне точно до този четириъгълник, който аз ви показвам в този момент. Така, Overlord. Тази пробка упорито обикаля и тормози всичко. Ето, скоро. Не, още не. Още не и е края. Ето, обикаля още. Това куче явно реши да си почива, че нещо се изнори отново от тичането. Сега се излюпя, но какво се прави тъпо живот? Така, Суипър още обикаля. Този Overlord. Късничък Кенън. За Суипър. Но то на него не му е и нужно по-ранен, понеже, както виждаме билда, ето чак сега успя да убие Немо. Тази проба. Билда на Немо не е толкова агресивен и повече явно ще разчита на икономика и на изкопани ресурси. Още едно хатчери, което ме навежда на мисълта, но още няма ден. Екстратор. Първо за екстратор се мисля, после за ден. Навеждане на мисълта, че вероятно Немо ще играе на Мас Хидри. Така, още едно хатчери. Какао. Псета. Пош. Хат.
горе-долу същия билд, ако не се лъжа. Като цяло управлява същия брой минерални купчинки, както на Singama Golan, така и на Bifrost по същия начин. Само че в мейна има 8 купчинки на Singama Golan, тук има 9, докато на Nature тук виждаме 7 бройки. Докато на Singama Golan са 8, както и на мейна с 8, което прави 16, 9 плюс 7 пак 16 и тук има и на двете карти по 6. Интересно сходство. Нищо друго няма общо. Но това е както и да е. Upgrade. Вероятно атаката апгрейдва. Ето ден. Хидралист ден. Вероятно хидри вече се правят тук. Лея. Не, дронки. Това означава, че Мико ще застъпи много яка икономика. Много мощно. Което ще видим как ще му бъде, но ще му трябват силни атаки на Суипер към дроните на Немо. 3, 4, 5 и се прави 6 гейтуея. За Суипер срещу 5 хатчерите за Немо, което е лошо. Лошо. За Протоса. И е доста добре за Зерка, според мен. Nexus вероятно ще пусне. Апгрейд е готов, какъв е бил за атака, точно така. Хидрите чакат нещо. Те са малко вечки, вероятно на лъкари. Ще продължи играта Немо. Така. Кенън. Линк. Тук виждаме може би към 2,5 12 зерглинги. Ако не и 3. Което не е лоша бройка. Но Суипер има Арчон. 2 Арчона. С едно атака. Прави се 2 може би. Още един. Не, толкова си. Ето. Да, бяга Немо, няма начин. Просто няма никакъв смисъл да влиза в контакт с армията на Суипер, понеже тук директно би загубил своята бройка от около 3-12 кучета. В същия момент той контратакува. Но устроящия си бой. Тези кули. Зилота не оцелява. Суипер тръгва също на контратака. 2. Става много завързано положението за Суипер. Немо като че ли доста добре подходи към нещата. Лъкарите ще спасят деня за Немо. Суипер все още няма Robotics Facility, няма и помен да прави даже, което е лошо. Тук е обграден от всякъде. Обграден много лошо. Трябва по някакъв начин да пробие изход. Пробие път за изход Суипер. Да, успява. Излиза извън рейнджа на лъкарите, които нямат нито едно убийство, но сметка на това колегите им протски единици имат бая бройка. 4, 4, 11, 10, 2, 4 стабилно. Но всичко с цената на убит пилон, Кенън, спрят Nexus. Не знам как се ресурсите тези момчета, но Суипер ще почне да куца. Както